До окончателното завършване на оградата остават само довършителни дейности. Според разчетите на военните, в изграждането на обекта до момента са вложени 7 милиона 511 хиляди лева за материали, като разходите за Министерството, за личния състав и специализираната техника възлизат на 1 милион 360 хиляди лева. На 9 юли беше положен последният метър от второстепенната ограда и като казвам второстепенната ограда, ще видите, това е първата линия, по която имаме 6 плюс 6 реда на режеща тел тип Бруно. От край до край, в точките определени за начало и за край на оградата, ние в момента имаме защитно съоръжение и оградна мрежа, монтирани в резултат на действията на инженерните части. По-рано днес военният министър Найденов и началникът на отбраната вице-адмирал Румен Николов се включиха в тържествения ритуал в Ямбол по посрещането на 26-тия български контингент в Афганистан. 420 наши рейнджери се завърнаха след успешна мисия по охраната на летището в Кандахар. Прибирам се напълно удовлетворен, че съм изпълнил това, за което съм отишъл. По принцип това е втора мисия за мене. Първата ми беше старши национален представител в Босна през 2006 година. Емоцията е вълнуваща, защото те се върнаха живо и здраво, всичко наред е, така че да се надяваме, че и за напред ще бъде така. Това е голяма радост, че всички са живи и здрави и са върнали вкъщи. В Афганистан в състава на Международните сили за поддържане на сигурността в следващите 6 месеца остават 360 български военни от мисията, която замина през юни.